Здравейте, приятели! Ще скицираме лицето на Моника Белучи. Хайде с мен! Започваме с скицирането на лицето, като аз си го оформих като един кръгъл пъпеш. Шегувам се естествено. Лицето е доста красиво, доста нежно и е много приятно за рисуване. Интерес на истината, вежите и тези две затворени очи ги направих супер бързо за много кратко време. Лесно се скицират и са една от най-лесните части на лицето. Продължаваме надолу и с скицирането на носът. За по-лесно аз си го представих като един квадрат, който очертах. Устните също не бяха трудна задача, но и с тези точки се получиха доста добре. И тук дойде по-трудната задача с очертаването на самите ръце или пръсти. Ногтите супер бяха трудни. Тези три пръста, които се виждаха, бяха мега сложни за мен.